Бралко е много тежко, Да, какво дърво и пире? Дали ще гръмне той топче, не знам. Щяло да не гръмне, бе? Да, ще гръмне. Бабоя ще гърми. Готово ли там? Няма, там Ще можеш да го носиш, бе. Пускай надолу. Дай сега. Давай черешата. Черешата тука. Чакай сега. Направо съм срещу топчето, сега ми идва времето да мога да викам, сега вече. Надиш се объкънчи място. Шомпла. А баруца? Чепане дайте. Яла да видим тука. Зареждай! Нека да извикат първо, аз да извикам. Да, Иван! Кой ще вика? Тя да викаш ти. Иван Боримечката ще. Айде! Ей, хора! Ще пробваме топчето! Да не се плашат женорята и децата! Ами рад да бъдат! Браво, Иване! Мамка им стара, че тази няма никакви. Зареждай! Слагай много, да гръбни силно. Я да видим. Май няма. Иван да извика още един път, а? Айде, Иване! Хей, хора! Ще пробваме топчето! Да не се плашат женорята и децата! Ами рад да бъдат! Браво, Иване! Мамка им стара. Тази няма никакви. Сега се пазете. Да, после. Няма да я бъде. Да оръжа! За свобода! Застреляха всички кумшийки в тарасите. Чакай малко, чакай. Айде. Чакай още един път! Айде, няма да го плескате. Айде да живее България! Сега, може да направим снимки, ще направим тук. С топчето ще го сложим, ще направим снимки пред него и тук с оръжието ще покажем.